Здравейте! Сега искам да ви покажа как може да си направите ето такава гривна. Тя се прави от 3 цвята. Направила съм я от 3 цвята. Синьо, оранжево и цикламено. Може да си я направите на голямо станче или на малко станче. Заплитаме гривничката, като си правим 6 осмици. Поставянето на тези осмици, тяхната последователност няма никакво значение. До тук сложих 3. Ето е четвъртата. Петата. И това е шестата осмичка. След това ще си сложа 2 ластичета върху целия правоъгълник. Ето така. Едното и второто. Ето ги. Заплитам, като качвам осмичките. В случая това е светло-синия цвят. Го качвам отгоре. Хващам по и двата ластика. Ето и тук и двата ластика. Ето така. Ето така. И така. Ще прибутам. Гривната съм я заплела. След което ще поставя отново върху целия правоъгълник едно цикламено ластиче и ще оплета най-долният ластик. Ето така, най-долното оранжево ластиче, аз ще ги кача, го качвам горе. На всяко редче, плетейки тази гривна, вече това светло-синьо не ни е нужно, ще поставим по 2 цвята. Едно синьо, като как ще го поставям? Ето така. Този триъгълник и тук в средата аз ще го прехвърля да е от вътрешната страна синьото ластиче. От другата страна ще поставя оранжево. Ето така. И отново на средно шишче то ще бъде отвътре. Ето това нещо. Синьо, като тук е отвътре, оранжево отвътре. Започвам да плета, като качвам най-долните, както при почти всички гривни. Качвам най-долното и ще поставя второто ластиче. Отново над синьото ще поставя синьо. Над оранжевото ще поставя оранжево. Ще кача най-долните. Ето по този начин.
Ето така. Гривната, както се вижда, на всяко редче аз плета с по 2. Ето. За целта, там където е имало оранжево, сега ще поставя синьо. А там където е било синьо, ще поставя оранжево. Ще поставя розово. И отново ще оплета най-долните. Ето по този начин. Най-долното. Отново над синьото ще поставя второто синьо ластиче. По този начин. А над розовичкото ще поставя розово ластиче. Ето по този начин. И ще оплета най-долните. Сега трябва да плета. Имам розово, синьо. В следващия ред трябва да имам оранжево със синьо. Взимам си 2 оранжеви и си приготвим 2 синички. Оранжевото ще го поставя там, където е било синьото. Над синьото поставям оранжево, а над розовото ще поставя синьо. По този начин аз разминавам цветовете и се получава ето този ефект. Оплитам най-долните. Тук виждам, че имам оранжево, значи ще поставя второто оранжево. А където имам синьо, ще поставя второто синьо. Ще оплета най-долното. И приготвям следващите двойки. 2 синички, оранжево имам, значи трябва да взема 2 цикламени. Над оранжевото аз ще поставя синьо. По този начин. А над синьото ще поставим цикламеното. Ще оплета най-долното. Отново над синьото. И над розовото е розово. Най-долните се оплитат. Дай тук. Хубаво е да си ги поставяме внимателно. Тук трябва да кача синьото. И виждаме, че сега трябва да поставяме новата двойка.
Тук ще бъде оранжево и синьо на този ред. Над розовото ще сложа синьо. А над синьото ще сложа оранжево. Най-долните ще оплитаме. И нашата гривничка започна вече да се оформя. Ето го оранжевото ластиче, което ще поставя. Ще оплета най-долното. Сега трябва да се поставя оранжа цикламено и синьо. Спазвате тази последователност и ето така. Вашата гривничка ще стане прекрасна. Ето. Тя започна да се оформя. Как ще я завърша? Завършваме, като поставяме, всеки си плете дължината, която му трябва. Как я завършваме? Поставяме една ластиче от съответен цвят, който вие си решите, на триъгълник, а другия свободен триъгълник, другите три шишчета, ще ги оплетем. Ето, по този начин. Там, където сме поставили ластичето, също най-долните ще ги оплетем. След което единичните, трите единични, ще ги прехвърлим към работното ни триъгълниче. Ето едното ластиче, ето второто ластиче и това е третото ластиче, което ще поставя на съответно последното трето шишче. На всяко от тези три шишчета има по 3 ластичета. Аз ще оплета най-долните по този начин, след което ще прехвърля ето така тези две ластичета, за да ни останат само две шишчета. Сега ще имаме две шишчета с по 3 ластичета, ще оплетем най-долните и вече сме готови. Можем да си вземем кукичка. Тази кукичка поставяме ластичето по този начин, съответно и другите две. Така изглежда.
Как ще я? Началото. Какво правим с началото? Ето тези оранжеви пъпчици. Ние имаме 6 такива. Трябва да ги закачим отново на шишовете. Ето по този начин. Изтегляме и поставяме. Двете оранжеви хващате и поставяте. Да, но понякога се случват и тези неща. Така. Следващата двойка оранжеви. Следващата двойка. Сега вижда ли се? Ето тук. Следващата двойка. И последните. Двечки. Ги срязваме. Срязваме ги, изтегляме ги и завършваме гривната по абсолютно същия начин, като си поставим ластиче на триъгълник. Ето така. Ще си поставя едно ластиче на триъгълник. Това, което направихме преди малко. Абсолютно по същия начин постъпваме. Ще оплетеме най-долните от тези. Ще прехвърлим. Поставяме кукичката и гривничката ни ще бъде готова. Приятна работа!